Здравейте, хора! Аз съм Стоян и днес се намираме в парк Остров. Може да снимаш. И така, хора. Така, хора. Днес ще правим паркур с Лего FMBG, който е в камерата. Искам така, преди всичко, да се абонира за канала, след пини палец, за контента, хора, и да го взяваш, приятели. Само да кажа нещо, че GamingFanBG е каналът на Анкио, втория за гейминг, е изтрит. И като цяло, той скоро може да очаквате в неговия канал клип, както с бяла Лего, дали? Да, и като цяло сега ще минава паркур с моята тъпа камера, която въобще е твърда година големия сняг. И да, нека да започвам. Гледай тук. Хора, няма се да ме виждате. Сега ще правим паркур. Сега е Ангел първо. И аз съм оператора. Дай сега камерата. Не, аз ще снимам. Аз съм първи? Да. Ама не, чакай. Чакайте, хора, че ме се объркаме, че имаме друга камера. Така сега, кой е? Да, бе. Аз или ти? Ти си първи, да, бе. Ако искате още такива видео, ще абонирате канала и дайте един лайк. Ще направим ли 5 лайка за 24 часа. Знам, че можете. Можете и аз лято. Старай, хора, сега втрък гейми комина. Да, окей. И оператора се пречука. Аз ще слайдам. Така, хора, сега и латка да снимаш как се взем. Много, давай! Според мен това лично е една от най-интересните части от паркур трасето. Мене надиш много макефи. А и мен? Когато си педера, зарад ти не му се качи. Брат, някак си твоята камера е много гнусна нещо, много така. Много каква? Много гнусна, брат, много ти е тъмно. Знам, направо съм го така. Аз ще го оправя. Да го оправя ли? Как е? Мене хора ме е малко страх от височини. Чакай. Това е за отдалечено. Давай, това е там. Много да зумваш. Брат, дай да го оправим, брат, това е отвратително. Да, брат, ти тук! А, добре, чакай! Давай! Това не си знаете ми е малко по... Да, аз съм по-смел като цяло, Ани, както казва. Да, да. Не, аз се плаша от вичичини. Давай, ай! Супер е. И така, сега... Мисля да продължавам. Да. А още колко време ще трябва? Не знам, някъде 7-8 минути да стане видеото. Между другото хора, той вече няма да снима. Той няма да снима гейминг. Бобик, да. Хора, гледайте сега един много як джамп. А, тук е станал 5 минути. О, искаш ли да ме снимаш как правят? Искаш ли да снимаш? Окей. Аре. Аз също мина. О, ако не си видиш, съм уникална. Моята камера е булшит. Да, моята е уникална. Трябва да изчистя. Да. Трябва да фокусира. Моята е едно като някакси на... Моето да не е нещо като GoPro сено направим. Не знам. Да, баща ми телефон още по-голо. Galaxy A12 мишуто. И... Аре. Как? Ало, аз тук още осъзнах, че мога да правя снимки, докато снимам видео. Паяка, майка.
умря. Правим. Дай. Аз се пречукам от. Ой, имам идея. Да, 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 аз мога да се слайдвам, хора, тук много добре. Снимай ма как се слайдвам. Аз съм злубвал. Аз горе дълго преш, малко ме страх не се пречукам. А, пай, пай, да? Не, ще няма да бъдеш. Батко, казвай да... Спаги се качвам. Остро, ще го препрата. Добре, така хора. Ние сме още тук, да? И, айде. Искам да се задам, имаш трябва да качвам. Ще ти харесат много добри, много хубава камера. Ой, фак. Аз се прави. Ти това не го си го правиш, нали? Това исках да се протърколя. Ще едно да стане яко, ама... Дай го направя. Ми се закачи пайжина за лицето и се пречупах като куча. Това искам да ми го изпратиш после. Виж, хората, джампа е... От там скачете тук и от тук скачете тук. Да. Да, аз много... Направя като най-нормалния. Аз се пречупах. Добре си? Да, да, да. Ами мисля да приключваме вече този клип, какво ще кажеш? Добре. Вече не сме на път. Ами да, хора, като цяло това беше екипа. Ами... Чакайте си. И мисля тук да ви отнеза да ви харесало. Ако така ме се абонира за канал, след преди палец. Да го дадете ви харесало и да го взлешвате. Това бях аз, Тяхтров Гейминг. Иии!